Тук не си засяваме дръвчета, Там, на които след време ще караме младите таланти да се катерят. Не, все пак, те трябва да се учат. Не от тях. Та... Какво повече да кажа? Вълчица. Нашият герб. Да ви покажа Вторият тепет. герб. Тепет. Тепет. Това не е герба. Тепет. Дали беше много не по-цял танк. Ами тихо сега. Не ми прочуваш. Това не е другия герб. Тъй като записа вече мина 10 минути, аз смятам да го прекратявам. С този прекрасен изглед на целия терен. Да сте живи и здрави и Господ да ви благослови. И да се справи. The end. И до година махалата да не е последен. Айде, пред. Ала бала. Да, предпоследен ни устройва, да. Вчера шампионската лига. Да. И важно е да бим Ботев. Не е важно. Локото! Да, за нея имат... Добре. Добре, ай сега толкова ще ми свърши времето, батерията е още по-ли. Довиждане от мен. Живота! И от нас. И от всеки бич. Да. Черта 7-3. И от кофе. И от земята на самбата. И от самбата, който ще убие конца. Добре, спираме толкова. Довиждане. И весели празници. А, не чай, те вече мина. Две чета. Чао. Чао!